В лабиринта на собственото си съзнание тичам без посока в търсене на покаяние. Минута на мълчание в ден на отчаяние. Как искам да намеря вече своето призвание. Писна ми да тичам без посока, да се губя като малко дете и да се чудя, да се скубя в заблуда. Искам да живея по принуда, Боже, дай ми шанса да пребъда. Искам като птица да се рея, на глас да пея и да се смея. Искам да лудея и да знам защо живея. Искам като слънце нечие сърце да сгрея, а пък за нея, Боже, как от нея. Искам да намеря смисъла, да продължа по пътя си напред, да тичам бъдещето, да градя, да правя хиляди неща от сърце и душа, без да съжалявам, щом направя някоя тъпня. Да, допускал съм и аз доста тъпи грешки, но знам, че тъпите младежки грешки са човешки. И колкото и да са тежки старите болешки, с времето подменят се като стари трешки. Минало са минало, в морето е оттавено, зад гърба оставено, отдавна е забравено, подправено, забързано, забавено, направено на филм. Филм непознат. Още от малко обичам да гледам филми. Гледал съм всякакви филми. Комедии, екшени, драми, психотрилъри, ужаси. Не знам, кеф се да гледам филми. Майко, съжалявам за всеки път, когато съм те наранявал. За всяка нощ, в която разпиш, ще съм ти давал. За всеки път, когато бил съм ган на долна твар. Ето, майко, виж сам, удрям с шамар. И нека ми се смеят, и нека да ме плюят, но нека всички въздухари първо да ме чуят. За това, че бях фада, не съжалявам. Миналото днес ме кара да се извисявам. Кой бил там, бе, въздухари, гадни долни? И кой днес прави траковете болни? Кой е този, който здраво стъпил на земята, чупи микрофоните и тресе тълпата? Плясъка е в очите ми, ума е в главата ми, любовта в сърцето ми, а камъка в ръката ми. Каквото и да става, няма да спирам да се боря. И знам, някой ден ще пребъде моята воля. Заслепен от светлината, хванал Господ за ръката. Аз минавам през вратата по средата на двата свята. Сатаната ме дърпа за краката, искаме в казана. Иска да изпържи моята душа необоздана. Спасителя му казва да ме пуска и да бяга, за да не е извадил нази голямата тояга и да започне да го полага, както той полагаше мен. Във всяка една секунда, всяка минута, всеки ден. Но като бях пътик, пътуваш по пътищата неведоми и господни. Пътищата безводни, вече отъпкани и безплодни. Пътища любими, светли и незабравими, прилежно сеяни с нещастия непоносими. Боже Господи, кажи ми, защо? Аз питам защо? Дали компасът ще ни отведе в правилна посока, където ума дълбока, а душата е широка? И вятъра дали ще ни покаже радостта, отнемайки нахално всяка капчица тъга? Кога ще стигнем до там, където няма болка, няма страх, няма срам, където всички заедно ще бъдем едно цяло и няма да воюваме за щяло и нещяло? Кога ще дойде този ден, този светъл ден, този ден, този светъл ден, този ден обикновен, когато света ще бъде променен? Дали ми пасва настроението, дори не зная. Плотно въображението съм, но ще призная, че колкото и да се лутам в търсене на рая, в очите на приятелите него ще позная. И щом позная го, ще бъда винаги щастлив. Живота вече няма да е скучен черен сив и текстове ще пиша само с позитив мотив. В ръката с молив ще се чувствам жив.